Земята, нашата родна планета, плаваща малка синя точка в огромния космически океан. Тук живеят всички, които някога сте познавали. Всеки човек, всяка история, всяка мечта, която някога е била изказана. Това е нашето начало, но пътуването ни започва едва когато погледнем отвъд собствените си граници. С издигането си над атмосферата, преминаваме през лунната орбита, първия рубеж в голямото приключение. Луната, разположена на 384 000 км от нас, стои като страж, наблюдаващ Земята. А от тук, от повърхността на този пуст спътник, Земята изглежда като нежна и крехка сфера от синьо и зелено. Зад нея е безкрайна черна празнота. Това е гледка, която носи усещане за смирение, едно напомняне колко малка е нашата роля в необятността на Вселената. Но ние не спираме до тук. Следващата ни спирка е самото Слънце. Колосалното сърце на нашата система. Разположено на разстояние от около 150 милиона километра, Слънцето е нашият източник на светлина и живот. Неговата енергия достига до Земята за около 8 минути и 20 секунди, докато частиците му се движат със скоростта на светлината 300 000 км в секунда. Докато продължаваме напред отвъд Слънцето, мисията ни става по-ясна – да открием истинската същност и мащаб на Вселената. Земята, този малък крехък свят, е само отправна точка. Пред нас лежат безброй звезди, галактики и тайни, чакащи да бъдат разкрити. Това е пътуването на човечеството, това е нашата мисия – да разберем Вселената и своето място в нея. В една вселена, която сякаш изниква направо от фантастичен филм, космосът се простира като безкраен, мистичен океан, изпълнен с тайни, чакани да бъдат разкрити. Сърцето на тази вселена е Слънцето, източник на живот и енергия, който изпраща своите златисти лъчи на разстояние, което изглежда невъобразимо за човешкото въображение. Планетите, като мълчаливи пазители на времето, танцуват около него. На Земята, на нашата малка синя точка, вдигаме поглед към небето и мечтаем за места отвъд. За червената загадка, наречена Марс. Тази близка съседка, нашият червен брат, се намира на разстояния, които се променят непрестанно от 54 милиона километра при най-близкия подход до 400 милиона километра, когато Земята и Марс се намират на противоположните краища на орбитите си. Марс е нашата следваща цел, но това е предизвикателство, обвито в мистерия.
Роувъри и сонди се отправят към него, прекосявайки пространство, изпълнено с динамични орбити и космически опасности. Марс е само началото. Докато погледът ни се насочва още по-далеч, откриваме Нептун, леденият гигант, разположен на невероятните 4,5 милиарда километра от Земята. Тук, на границата на нашата Слънчева система, слънчевата светлина се нуждае от цели 4 часа и 15 минути, за да достигне тази далечна, замръзнала планета. И пак, това е само началото на нашия космически епос. Изпратен през 1977 година, космическият кораб Voyager 1 се превърна в символ на човешкото любопитство. Той прекоси познатите граници на Слънчевата система, пътувайки вече повече от 4 десетилетия. Сега, на повече от 22 милиарда километра от Земята, той изследва междузвездното пространство. Пустиня, която е отвъд всякакви карти и представи. В тази научно-фантастична сага, човекът не е само свидетел на безкрайното величие на космоса. Ние сме изследователи, мечтатели и създатели на бъдеще, което ще ни отведе отвъд звездите. През 1990 година, по предложение на известния астроном Карл Сейгън, космическият апарат Voyager 1, най-отдалеченият изкуствен обект от Земята, обърна камерата си назад, за да направи последна снимка на нашата планета. От разстояние от 6 милиарда километра, Земята се появи като малка слаба точка сред необятната тъмнина на космоса. Това е емблематична снимка, известна като бледосинята точка. Тя подчертава колко крехка и уникална е нашата планета. Единствен дом за цялото човечество, малка прашинка в огромната Вселена. Карл Сейгън отбелязва, че този образ ни напомня за нашата отговорност да ценим и съхраняваме Земята. На самите покрайнини на Слънчевата система се намира теоретичният Оортов облак, огромна сфера, съставена от ледени обекти. Смята се, че този далечен регион обгръща Слънчевата система и се простира на разстояние до 100 000 астрономически единици, приблизително 1,9 светлинни години. Това е толкова далеч, че граничи с междузвездното пространство. Учените определят границата на Слънчевата система чрез хелиоползата, зоната, където слънчевият вятър, излъчван от нашата звезда, спира да влияе и отстъпва пред междузвездната среда. Тази област маркира началото на междузвездното царство и е символична граница, отвъд която започва истинското космическо пътешествие. Когато се осмелим да излезем отвъд тази граница, следващата значима спирка е звездната система Алфа Кентавър. Разположена на 41,3 трилиона километра или над 276 000 астрономически единици, това е най-близката звездна система до нашето Слънце. Въпреки че изглежда близо в космически мащаб, това разстояние подчертава колко обширна и трудно достъпна е нашата галактика. На толкова огромни разстояния, каквито са тези в космоса,
астрономическата единица, О, която е удобна за измервания в рамките на Слънчевата система, започва да губи своята практичност. Затова астрономите използват светлинната година, която измерва разстоянието, което светлината изминава за една година, приблизително 9,46 трилиона километра. Алфа Кентавър, най-близката звездна система до нас, е разположена на около 4,4 светлинни години от Земята. Това разстояние е толкова огромно, че с нашата текуща космическа технология пътуването до там е почти невъзможно. Например, космическият кораб Voyager 1, който пътува със скорост от около 17 км в секунда, би стигнал до Алфа Кентавър за повече от 70 000 години. От тук пътуването ни отвежда към мащаба на нашата галактика Млечния път, който обхваща около 100 000 светлинни години в диаметър. Тази огромна спирална галактика е дом на стотици милиарди звезди, много от които притежават свои собствени планетни системи. Въпреки огромния размер на галактиката, тя също е ограничена в своето влияние. В радиус от около 100 светлинни години от Земята се простира човешкият радиобалон, област, в която се разпространяват радио и телевизионни предавания, и която представлява най-далечното човешко влияние в космоса. Извън тази сфера космосът изглежда като пространство, в което сякаш човечеството никога не е съществувало. Сигналите ни все още не са достигнали други цивилизации в по-голямата част от галактиката и по този начин нашето присъствие в нея е незабележимо. Мащабът на Млечния път е толкова голям, че цялата ни записана история може да се опише само като слаб шепот в космическия вятър. А когато преминаваме отвъд Млечния път, навлизаме в междугалактическото пространство, което е почти неразбираемо по мащаб. Тук галактиките се носят като острови в огромния космически океан, разделени от умопомрачителни разстояния. Нашата галактика е част от местната група Клъстер, включващ повече от 50 галактики, разположени на около 10 милиона светлинни години от Земята. Местната група включва не само спирални галактики като Млечния път и Андромеда, но и по-малки галактики, джуджета. Разстоянията в тази група са толкова големи, че светлината от единия край на групата до другия ще пътува 10 милиона години. Всичко, което се намира в пределите на нашата галактика, изглежда малко в контекста на безкрайното пространство около нас, което прави нашето съществуване в космоса да изглежда като незначителен момент в неговата необятност. Междугалактическото пространство е безкрайна тишина. Огромна пустиня между галактиките, които изглеждат като острови от светлина. От тук нашата галактика, дом на всичко, което познаваме, е само малка прашинка в една огромна космическа библиотека, която съдържа истории на безброй други цивилизации и светове. Когато разширим погледа си отвъд местната група, срещаме суперклъстера Дева, огромен съюз от галактически групи и клъстери, включително и нашата собствена група. Дева е огромна структура, съдържаща хиляди галактики от най-малко 100 галактически групи и клъстери, всяка от които с безброй звезди и планети. Продължавайки пътуването си извън суперклъстера Дева, ние достигаме до още по-невероятна космическа структура – суперкупът Ланека. Това е огромно събрание от галактики, което включва суперкупът Верго и се простира на над 500 милиона светлинни години. Ланека е нашият космически дом в огромен мащаб. На хавайски името Ланак означава огромно небе,
и наистина е оправдано, тъй като съдържа масата от 100 милиона милиард слънца. Това е гравитационен шедьовър, включващ галактически купове. Суперкупове и безброй небесни тела, свързани в космическа мрежа, която привлича и движи обектите. В сърцето на Лънака се намира големият атрактор, мистериозен регион, който упражнява мощна гравитация, привличащ галактиките в този суперклъстер. В този гигантски простор, Млечният път, местната група и дори суперклъстерът Дева са само малки компоненти от една гигантска структура. Лънака ни предоставя контекста за нашето съществуване и ни показва, че сме част от нещо много по-голямо и по-величествено, отколкото можем да разберем напълно. Когато стигнем до границите на нашето космическо пътуване, стигаме до границите на наблюдаемата Вселена. Астрономическо чудо, което обхваща около 93 милиарда светлинни години в диаметър. Това поражда въпроса: ако Вселената е на 13,8 милиарда години, как може да бъде толкова огромна? Отговорът се крие в разширяването на космоса след големия взрив, който разтяга пространството и увеличава разстоянията между небесните тела. Но какво се намира отвъд видимата Вселена? Това остава една от големите мистерии на космологията. Някои региони на космоса се разширяват по-бързо от светлината, което поставя тези области извън нашия поглед завинаги. Следователно, истинският размер на Вселената остава неизвестен и може да е безкрайен. Колкото и огромна да е наблюдаваната Вселена, тя може да е само малка част от целия космос. Това ни напомня, че в космоса може да има региони, галактики и чудеса, на които никога няма да станем свидетели, докато те се отдалечават безкрайно в дълбините на постоянно разширяващата се Вселена.